Селямун алейкум, драги мюсюлмани. От време на време човек има нужда да бъде насърчаван и да бъде насочван към извършване на добрини. В свещения Коран и Керим се съдържа голям брой знамения, които известяват благи вести и радостни известия. В свещения Коран има повече знамения за обещание, отколкото за сплашване. Но човешките същества също имат и нужда да бъдат предупреждавани и сплашвани от време на време. Това е така, защото в природата си хората имат склонност към злоба, също и към вършене на лошоти, бунтуване, неблагодарност и безверие. За да се предотврати това, често срещани са аети, които са за да ни сплашат и да ни насочат към доброто и вършенето на добри дела.